Добро утро и добре дошли в новото студио на Healthy Morning. Благодаря, че отново избрахте мен и компанията на Code Health, единствената здравна телевизия у нас. Освен, както виждате, че студиото ни е още по-зелено, всичко другото го става същото. Точно в 8 всяка делнична сутрин ще ви срещам с експертите, на които можете да се доверите. Преди да ви запозная с гостите си днес, още нещо. Новата рубрика Code Health препоръчва започва сега. Вие сте с новата рубрика Code Health препоръчва. Тук ще ви показваме проверени продукти. Това ще прави Деси Славова. Деси. Здравей, Неда. Днес ще си говорим повече за пробиотиците в битката с борбата срещу COVID-19. Думата пробиотик всъщност означава създавам живот и за първи път тя се използва през 1954 година. Ще си говорим малко повече за пробиотиците на ProLact. Те са български производители, които произвеждат натурални пробиотици и те се базират на технологията за производство на космическа храна. А благодарение на техният биотехнологичен производствен процес, пробиотиците им съдържат 21 есенциални аминокиселини и също така полезни пептиди. Освен това, те имат изключително иновативен процес на технологията, а именно това се дължи на добавените естествени екстракти, чието действие се засилва от полезните и добри бактерии. Затова са и толкова полезни за нашия организъм, заради целия този състав, който ти изброи. Днес ще покажем обаче един конкретен пробиотик, част от всички, от богатото разнообразие на ProLact. Да, днес ще покажем ProLact Immuno, но също да добавим към информацията за техните пробиотици, че те са толкова иновативни, именно защото добрите бактерии сами си правят защитна обвивка, която помага, преминавайки през стомаха, да не се разградят. Към пробиотиците им не са добавени въглехидрати, а днес ще си говорим повече за ProLact Immuno. Имаме го в два варианта – на прах и на капсули. Като казваш имуно, това със сигурност е любопитно и интересно за нашите зрители, защото последната година и половина говорим изключително много за имунната си система и за начините, по които тя трябва да бъде засилена. Да, със сигурност трябва да подсилваме имунната си система не само в времена на COVID, но и по принцип. Продуктът ProLact Immuno съдържа лиофилизиран мед. Това само по себе си означава, че има пчелни продукти, а те са датирали още от алтернативната медицина и знаем, че тяхното действие върху нашия организъм е много добро. Действията им са доказани. Как се използва ProLact Immuno? Дневната доза е 5 мерителни лъжички, което се равнява на 10 грама. Също така те съдържат живи Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. 5 мерителни лъжички казваш, ако го приемаме на прах. Да, ако го приемаме на прах. Защото може да е на капсули. Виждаме, че има и двата варианта. Да, има и двата варианта, защото има хора, които примерно не могат да приемат капсули. Зависи. Не знам дали си запозната, но в нашият организъм има над 4 кг бактерии. Да. Разбира се, някои от тях са полезни, но други, за съжаление, не чак толкова. Имунната система ни предпазва нас, организма ни и ни държи здрави от различни бактерии, вирусни инфекции. И не само в времена на COVID, а и по принцип трябва да я предпазваме и да се грижим добре за нея. И е нужно полезните бактерии, добре полезните бактерии да унищожават патогените, за да бъдем здрави. Да, със сигурност и не знам дали знаеш, интересен факт е, че имунната система се намира точно в нашия стомах. И трябва да започнем оттам да се грижим за нея, за да бъдем здрави, защото това е най-важното. Да, до 80% от имунитета всъщност се изгражда благодарение на стомашно-чревната флора, нещо за което неведнъж сме говорили в предаването. Много важна информация за този пробиотик, един, както казахме, от богатата гама пробиотици на ProLact. Да. Много ти благодаря, така. Деси, за полезната информация. Деси Славова. Разбира се, следващия път ще представим поредна серия и ще покажем отново зрителите. Благодаря ти много. Деси беше с нас. Ние продължаваме само след секунди. Станете с Healthy Morning.
Човек никога не трябва да пренебрегва семейството си заради работата. Тези думи са на американската легенда Уолт Дисни. За баланса работа-семейство, за приоритетите в живота ще потърся отговор от семейство лекари в това издание на Healthy Morning, които успяват да поддържат хармонията, да изградят безупречна кариера, а също така да имат щастливо семейство с три деца. Това са семейство Кандиларови за първи път в телевизионен ефир заедно. Здравейте и добре дошли! Благодаря ви! Много ви благодаря, че сте тук. За мен наистина е привилегия да сте за първи път в студиото на Healthy Morning, в единствената здравна телевизия у нас. Ще кажа няколко думи за вашия богат професионален опит. Доцент Снежина Михайлова Кандиларова, имунолог с дългогодишен опит в Александровска болница, клиника по клинична имунология с банка за стволови клетки, с специалност клинична имунология. Доктор Кандиларов е съсобственик на лаборатория Кандиларов, гастроентеролог в Александровска болница, клиниката по обща и панкреатитна хирургия, специализира в Япония, Италия, Испания, Англия и Германия. И всичко това със сигурност е само малка част от вашите професионални биографии. Първо обаче започвам с вас като със семейство Кандиларови. Кажете ми, трудно ли се поддържа този баланс, за който започнах да говоря в началото в анонса? Ми да кажа главата на семейството, тъй като основните оплаквания обикновено идват оттам. Така ли става? Да, като така напоследък чувам много често понятието, че ме отглеждат вкъщи, за да мога аз професионално да си върша работата, за което благодаря. Това разбира се в кръга на шегата. Не е лесно, наистина, когато човек е отдаден на професията си и искат да върви напред, да бъде полезен и да постигне наистина нещо в кариерата. Малко ли много балансът със семейните ангажимента е доста комплициран, но от друга страна, когато има подкрепа и някой, който довърви до него, рамо до рамо и да се справя заедно с проблемите, както така семейни, така и подглеждането на децата, нещата винаги се случват. Както ги планираме, дай Боже, да сме живи и здрави. Разбира се, това е най-важното. Да, особено в обстановката, в която живеем. Главата на семейството, доктор Кандиларов, за вас трудно ли е да поддържате баланса и хармонията вкъщи и на работа? Аз лично не се оплаквам. За мен, аз имам прекрасно семейство, прекрасни три деца и смятам, че няма повод и причина да се оплача от нищо. Така че за мен лично грижата за семейството е радост, а не тегоба. Така че от тази гледна точка аз съм щастлив и не се оплаквам. Къде получавате повече въпроси? На работа или вкъщи от трите си деца? Това е интересен въпрос. Напоследък така с децата, за съжаление, се леко разминаваме малко или много, макар че се опитваме да отделяме необходимото внимание, но знаете, поради особеностите, дистанционни обучения и така нататък, малко или много те са пред компютрите, да не говорим и че малкото дете, което е 4 годишно и той има онлайн платформа, която се обучава, така че въпросите на децата винаги са добре дошли, те са много вълнуващи и интересни и тук наистина е състезание с тези на пациенти, които са, разбира се, от друг характер и друго естество, но въпросите само да отворя скоба на пациентите и на търсещи помощ и консултация стават все повече и по-актуални, защото хората много четат, много се интересуват, много знаят и съответно те идват понякога подготвени с точно конкретно цели, на които искат или проблеми, на които искат да получат компетентен отговор. И затова аз и с колегите съм споделяла, ние също като лекари трябва наистина много-много да се информираме и да четеме, за да сме адекватни вече на това високо ниво на информираност на пациентите и информацията, която те търсят непрекъснато, също на все по-високо ниво. Няма как да е по друг начин, след като последната година и половина от живота ни се върти изцяло около пандемията. След малко ще говорим подробно за това. Всеки в своята специалност, със сигурност имате много впечатления и можете да ни дадете много информация. За какво не ви стига 24 часа, доктор Кандиларов? Може би най-вече да обърнем повече внимание на децата, поне на мен, аз така си мисля, но ако понякога се прибереш уморен вкъщи, нямаш много. И стане три деца, голям купон и малко по-сложно. С голяма разлика в годините ли? Се спомняхте, че най-малкото е на 4? 12-13 и сега най-малката ни дъщеря стане на 5 години на 11 април. Истинско предизвикателство.
отговорност, благословия или изпитание да бъдете лекари в ситуация, в която целият свят търси отговори точно от лекарите? Бих казала, че трите неща се комбинират в тази ситуация. Отговорност, да, особено сега. Аз лично винаги съм се чувствала по този начин, но в момента нещата са още по-така изразени, тъй като натиска наистина е много голям. По отношение на очакванията на пациентите, това, което ще направим за тях и можем да направим, и от друга страна натиска от това, всъщност, колко на този етап имаме недостиг на знания, недостиг на начин да управляваме този процес или да го повляваме, понякога ни прави така доста тъжни в някои ситуации, в които не можем да помогнем в дадената ситуация. Вие се срещате в Александровска болница, доколкото разбрах. Вие избирате клинична имунология, вие избирате гастроентерология. Каква беше вашата първа среща и защо избрахте точно тези специалности? Тя нашата първа среща беше на доста по-късен етап от, нали, поне нашия живот, защото аз ние двамата вече бяхме поели по нашия си път и се срещахме случайно в Александровска болница. И лека по лека така се развиха нещата, че както обичам аз да се шегуваме, го е три деца. А как се срещнахте с гастроентерологията вие? Аз с гастроентерологията се срещнах благодарение на професор Кацаров, който е началник на гастроентерологията на военна болница. И просто случайно с майка ми работеше, го познаваш и по тая линия го познавах и благодарение на него съм в гастроентерологията, за което съм безкрайно благодарен, разбира се. Доцент Михайлова, вие? Моята среща с имунологията е малко така напук на съдбата, тъй като когато бях студентка по медицина и съответно студентите по медицина карат различни стажове и модули. И по време на стажа ми и модула по клинична имунология, като видях за какво става въпрос и колко трудна и комплексна е тази специалност и необозрима и даже и до ден днешен недостъпна като представя дори за повечето лекари, си казаха, не, това абсолютно каквото и да става, никога няма да се занимавам с него, защото това е някакво море, в което потъваш и просто все повече нови неща и ми беше много така трудно да се представя, че ще се занимавам с нещо подобно, тъй като студентите като минават, все пак се оглеждат, нали, на около себе си, какво им е интересно, какво им се отдава. И както си го казах, така както и винаги става в живота, затова човек никога не трябва да казва, че нещо не иска или не трябва, точно ми се отдаде шанс да кандидатствам точно в тази област, тъй като се отвори място за докторантура, точно в областта на клиничната имунология и виждайки го и така чудейки се на къде да тръгна, казах, хайде ще опитам, нали, да видим какво ще стане. Четох много, спечелих конкурса, след това започнах и да специализирам и колкото повече навлизах в тази специалност, изведнъж се оказа, че това е нещо, което ужасно ми харесва и искам само с това да се занимавам. Имам и страхотни учители и от тук нататък човек, когато прави нещо с желание и колкото повече навлиза, вижда, че не затъва, напротив, нещата стават все по-ясни и по-полезни за мен и за пациентите, а това наистина ми носи едно удовлетворение. Вашата фамилия Кандиларов със сигурност е позната на част от нашите зрители, благодарение на лаборатория Кандиларов, която има вече дългогодишен опит и е сред най-търсените, особено в последната година. Вие ще ни кажете дали се засили интереса към правенето на изследвания. Кажете ни първо, какви са нормите, на които трябва да отговаря една лаборатория в България, за да съществува вече толкова много години? Всяка една лаборатория трябва да отговаря на медицинските стандарти в България, като, нали, в случая дали ще е клинична, микробиология, паразитология, вирусология, трябва да отговаря съответно на техните стандарти. Ние правим всяка година във всяка една група изследвания, външен контрол, който предполагам всички лаборатории в България правят. Другото нещо, което е, всяка една лаборатория трябва да има стандарт за ISO 9001 и евентуално 15189, който е специализиран за лабораторията. Така че това са общо взето, нали, критериите. Сега тук вече
Ако се извършват и клинични проучвания, трябва да отговаряш и на добра клинична практика, нали, да имаш други сертификати, така че да имаш външни контроли от чужбина, да отговаряш на тях. Въобще стандартите са високи. Едни постоянни критерии, които трябва да покриват лабораториите. Всяка година, да. За да са на ниво, какви са най-честите изследвания, които се правят в последната година? Така или иначе, винаги са се правили стандартите клинични изследвания от рода на пълна кръвна картина, биохимия, това, което е свързано с всички органи и системи. Сега, последната година, се наложиха и много други изследвания, като PCR за коронавирус, бързи антиген тестове, тестове за антитела, така че това е нещо, което навлезе, нали, в общото линии завзе една голяма част от нашата ежедневна практика. В общи линии то беше много интересно миналата година, тъй като примерно март-април месец, когато беше предишния локдаун, т.е. първия в България. Така наречената първа вълна. Да. Тогава ние де-факто печалбата ни спадна 95%. Беше страшно. Почти нямахме работа, хората бяха стресирани, никой не знаеше какво се случва, никой не знаеше какво да прави. Аз съм изключително горд, че ние успяхме в този период да запазим всичките си служители и не сме съкратили нито един служител в този тежък момент. След това вече постепенно започна вълната с PCR тестовете, всички фирми започнаха да си изследват служителите масово, за да могат да предотвратят зараза или да се запазят, нали, кой, ако има служител, който е с коронавирус, да могат да изолират другите, въобще да могат да продължат да работят, защото в тази ситуация, икономическата ситуация, знаем, много тежка. Така че в общи линии PCR-ите, антиген тестовете засилиха неимоверно и може да се каже, че до въвеждането на антиген тестовете на края на годината, PCR-а се работеше непрекъснато. А сега има ли повече антигенни тестове, които се правят за сметка на PCR-ите? Ами не бих казал. В смисъл, PCR-а си остава за златен стандарт за изследване на коронавирус и правят се наистина доста антиген тестове. Правят се дори в домашни условия антиген тестове от различни пациенти, които не искат да се регистрират и така нататък. Ама това вече е друга тема. Тук идва въпросът и към двамата е моя въпрос. Има тестове, които се продават в аптечните мрежи, знаете, напълно достъпни са. Те достатъчно достоверни ли са? Можем ли да им имаме доверие? Защото аз лично разговарям с доста хора в последно време, които казват, че тестовете им вкъщи, включително и на мен ми се случи, теста вкъщи беше отрицателен, след което се оказа, че антигенният ми тест беше положителен. Това често ли се случва в практиката ви? След това антигенният или PCR-ният тест? Не, антигенният ми тест, който направих в лаборатория, да, се оказа положителен. Въпреки, че два дни преди това си бях направила и се оказа отрицателен в домашни условия. Да. Аз не мога да коментирам какви са тестовете в аптечната мрежа и дали тяхното качество и предлагане имат някаква форма на регулация. При всички положения индиректно до нас също достига информация за много често фалшиво отрицателни резултати, които след това се потвърждават в лабораториите, в които се извършват или съответно се потвърждават чрез PCR-ната технология. Не мога да кажа дали това се дължи на качеството на самите изделия, които се предлагат в аптечната мрежа или по начинът, по който хората сами си ги правят и ги интерпретират, тъй като има доста тънкости. Все пак, нали, по начина, по който се взима пробата най-малко. Най-малкото, по начина, по който се взима пробата, след това при отчитането един вижда нещо, друг не вижда и така нататък. Затова моя съвет е следният. Ако някой би желал да се тества вкъщи, което няма нищо лошо да си закупи тест и да се тества, ако тестът е отрицателен, но човек все още има съмнение, има симптоми, да не се предоверява на този тип диагностика, наистина да потърси друг тип тест в лаборатория или PCR-ен тест, независимо дали ще антиген или PCR, за да си доизясни състоянието. Но те хората, според мен, са доста ориентирани в тази насока. Доста информирани, както казахте вече. Кога тестът греши, вие споменахте, ако пробата е взета неправилно, това ли са най-честите случаи, в които се показват фалшиво отрицателни или фалшиво положителни проби?
Зависи за кои тестове говориме. Всеки един тест принадлежи към определена категория. Можем, тук три са основните категории на диагностика. Едните са антигенните тестове, които са добре познати. Те са хроматографски. Те се взима се назофарингеален секрет или гърлен секрет. Назофарингеални, между другото, за предпочитане, тъй като там товара на вируса винаги е най-висок. След което се изследва върху тези тест-ленчички, които приличат на тестовете за бременност. Сега, тези тестове все пак имат своята гранична чувствителност, т.е. дават ги 70-80%, т.е. в 20% от случаите тези тестове биха изпуснали един позитивен пациент. Другата особеност на тези тестове е, че те ще детектират инфекцията, т.е. ще се отцветат лентичките, които са две контролни и тази на коронавируса. Тогава, когато човек наистина е в по-острата фаза, т.е. има добре изявени симптоми. В предсимптоматичната фаза, когато човек е инфектиран, но все още няма клинични прояви и около след, да кажем, 6-7 ден, тези антигенни тестове най-вероятно няма да отчитат нищо, но инфекцията ще се хване от PCR-ния тест. Значи PCR-ният тест, който е основан на детекция на нуклеинови киселини, наистина затова се казва, че е златен стандарт. Той не само покрива периода на антигенните тестове, т.е. клиничното проявление, но ще хване вируса поне 3-4 дни преди клиничната изява. И по-нататък вече, в зависимост от чувствителността на теста и в зависимост от това все пак, нали, какъв е период на протичане на инфекцията при различните индивиди, ще хване вируса на 14-тия ден, на 20-тия ден, дори на 30-тия ден, ако все още вирусът го има. Тоест, той ще продължава да детектира вирусният геном до тогава, до когато има остатъчен такъв в биологичният материал, който е взет. И третата група тестове са така наречените антителни тестове, с които тръгнахме още в началото. Така малко погрешно бяха използвани в началото тези тестове, но общо взето в началото на пандемията нямахме много така бързи опции да се ориентираме някой дали е инфектиран или не. При антителните тестове се взима кръвна проба. Това е разликата от PCR-ните антигените. И тук вече гледаме на инфекцията вече през очите на имунната система. Тоест измерваме антителата, тоест не ги измерваме, а виждаме има ли ги и ги няма при тези, които са бързите антителни тестове. Сега вече има много по-усъвършенствани антителни тестове, които позволяват да се определят количеството на антителата, какъв е техния вид, дали са неутрализиращи или други, от кой клас и така нататък. Но тези тестове имат своя друга стойност след това при проследяването на пациентите, тъй като в една ранна фаза на инфекция те не се позитивират толкова бързо. Те ще се позитивират след 10-тия ден и тогава вече за някои пациенти може да е късно от диагностична гледна точка. Защото казват, че антителата, които човек изгражда след прекаран COVID, например, ако преди това PCR-ът му, да кажем, е бил положителен, се хващат след 40-тия ден. След заразяването. Ами, не бих казала, че така. По логиката на имунната реакция, имунният отговор срещу COVID-инфекцията и не само, разбира се, първите антитела, които се образуват от имунната система, се образуват някъде около 7-я ден от инфектирането. При COVID-а е една инфекция, при която се наблюдава малко забавяне в имунният отговор и да кажем, хайде, детектируеми антитела ще са някъде около 10-12 ден от първият клас, който е IgM клас. Останалите антитела, които са от IgG клас, се синтезират малко по-късно, някъде около 15-17 ден. И това са антителата, които ще останат по-нататък като доказателство, че човек е изкарал COVID-инфекция или като доказателство към това, че човек има някаква протекция. А има ли вече достатъчно информация за това колко дълго се задържат антителата в човешкия организъм? С други думи, колко дълго след прекарана инфекция човек е защитен? Ами да кажем, че всичко е доста индивидуално. Хайде да почнем с тази оговорка, тъй като това, което наблюдаваме от вече множеството изследвани пациенти, които имаме, че всъщност при някои пациенти след инфекция се образуват доста големи количества антитела, при други тяхното количество е малко по-скромно. Извинявайте, да, че ви прекъсвам, това винаги ли е свързано с начина, по който е изкарано заболяването? Дали е по-тежко или не чак толкова? Обикновено има някаква известна корелация, но тя не е винаги абсолютна. Тоест,
не може винаги да се твърди. Имунната система на различните индивиди е твърде индивидуална и тя зависи наистина от много-много фактори. Но така или иначе се образуват при повечето индивиди антитела. Има така наречените казуистични случаи, при които не се установяват антитела след PCR доказана инфекция. И това обикновено пак така казано с много условности са хора, които много леко са изкарали инфекцията, т.е. тяхната имунна система дори не е била толкова ангажирана в имунен отговор поради лекото протичане, за да може да образува толкова много антитела, които след това да ги наблюдаваме във времето. Така иначе, около една година вече ще стане от първите пациенти, които изкараха COVID, април, март, април. Да. Ами наблюдават се, има си все още пациенти, които когато се проследяват, се вижда, че имат антитела с оговорката, че те не са в това количество, както в началото на инфекцията. Количеството на антителата спада с времето, което е абсолютно нормално. Но индивидуално колко бързо спада. И това е също индивидуално колко бързо спада. И когато ми зададат хората въпрос колко трябва да имам, за да съм сигурен, че ще бъдат протективни тези антитела, аз им казвам така, това е много индивидуално. Тук вече някакси не става въпрос за колко, а по-скоро става въпрос има или няма. Ако ние все още ги виждаме тия антитела, бихме могли да сме малко по-спокойни. Ако те вече напълно изчезнат, тогава вече може човек да обсъди дали да предприема някакви стъпки, така че да си обнови имунният отговор. И пак да кажем, антителата са нещо, което е много лесно достъпно за изследване, има много тестове, но да не забравяме клетките на имунната система, които са също много показателни, тяхното наличие и количество за това дали човек наистина е защитен или не. И в момента вече се предлагат тестове, които могат да изследват и клетки на имунната система. Даже днес имаше един случай на един пациент, който няма антитела след прекаран COVID преди 9 месеца, но има клетки, които са там. Т.е. тези клетки биха могли да реагират при едно ново предизвикателство. А това не е ли по-сигурният имунитет? За мен това е много по-сигурният имунитет, тъй като антителата са една варираща величина. И пак казвам, важното е продуцента да е там, защото антителата са обект на продукция на тези клетки, т.е. техен продукт. Т.е. кокошката дете, пък вече яйцата. Яйцата варира. Да. Доктор Кандиларов, в лабораторни условия прави ли ви впечатление какви са изследванията, които хората и започнаха ли да си правят повече след прекаран COVID-19, за да кажем и кои са важните изследвания, които е хубаво да си направи човек с прекарана инфекция? Тук специално повече жена ми може да каже. Аз мога да кажа само, че след COVID основно се правят изследвания, пак да покажа на кръвна картина и биохимия, защото по време на COVID инфекцията се забелязват силно раздвижени стойности, както в кръвната картина, така и в биохимията. Друг важен показател е дедимера и феритина, това, което прави на нас ни прави впечатление, като промяна в стойностите. Вече за какъв период те се нормализират, това е също индивидуално, нали? В зависимост от това пациента, кой го лекува, той вече определя за каква честота и в зависимост от тежестта на заболяването, колко време трябва да се изследва, да следи показателите, кога ще влезат в норма, как продължава ли терапията все още, пият ли се някакви медикаменти, пост, след самото заболяване, така че това вече е съвсем индивидуално. Правят ли го хората? Наблюдавате ли ръст на такива изследвания, правени на последната година? На мен това, което ми прави впечатление, е, че хората в последно време, понеже много се стреснаха след всичко това, което се случва и се вижда, с многото заболели, многото починали, смятам, че хората доста се стреснаха и прави впечатление, че по-стриктно изпълняват препоръките на лекарите или болниците, от които са били лекувани. И не е както преди, защото ние българите по принцип сме малко хора, които неглижираме здравето си, профилактиката също и винаги забавяме всичко във времето, но тук в случая смятам, че даже нали, нещо, което си говорихме един ден с жена ми вкъщи, преди ако си спомняте, аз както
сме пътували, виждаме азиаци с маска и викаме, какви са тия хора, какво става, какво е това нещо. Сега вече даже ти е неестествено да видиш човек без маска на улицата, в магазина, в аптеката и така нататък. Така че това стане днешното нормално. Така, казвате, че по-скоро хората у нас не са свикнали да си правят и не си правят често профилактика, а сега не. Това промени ли се? Дори да нямат COVID, идват ли да си пуснат изследвания или пък да проверят този така наречен пост-COVID синдром, който се появява след прекараната инфекция? Тук... Много хора се проследяват след COVID инфекция, тъй като искат да са сигурни, че всичко е наред с тяхното здраве, именно поради този пост-COVID синдром, който се оказва, че ще бъде един също нелек проблем, се измерим с самата COVID инфекция, т.е. дори да оцелее и преживее индивида. Самата инфекция в следващите 3 месеца са доста рискови за неговото здраве и за промените, които тази инфекция всъщност предизвиква в човешкият организъм. Сега при някои пациенти, разбира се, няма почти никакви оплаквания. При други пациенти, дори инфекцията да е била изкарана по-леко, дори това са млади индивиди, изведнъж се оказва, че техните проблеми започват едва след отрицателният PCR. При трети пациенти, които са били с тежка симптоматика, излизането от самата COVID инфекция също е много бавно, мъчително, с доста тежки остатъчни прояви и, разбира се, с раздвижване в показатели от кръвната картина, които са характерни за самата COVID инфекция, които с времето много бавно се нормализират, но все пак е важно да се види тенденцията, дали те наистина се нормализират или остава някакъв проблем. И другото, което е също важно, има показатели, които тепърва се раздвижват. Тоест, тук вече наблюдаваме отключване на някои патологии след COVID, които трябва също да бъдат засечени с изследвания, но хайде да се разберем, че и клиничната картина е водеща. Тоест, ако някой човек не се чувства комфортно, има оплакване, има съмнение, че нещо не е наред, се обръща към специалиста с водещата си, разбира се, симптоматика. Вече ще има и клинична пътека. Надявам се да бъде одобрена за рехабилитация и възстановяване на хора, които са преминали COVID инфекцията. Така че да могат да се проследят, ако има някакви промени, те са обективизирани и лабораторно, и инструментално, да могат да се проследят във времето и да се лекуват, докато е време. Кои са най-честите прояви на този пост-COVID синдром? Вие казвате, че дори хора, които сравнително леко са го изкарали или са били почти безсимптомни, могат след това да имат проблеми, след това да се обостри състоянието им. Точно така. Сега, разбира се, най-честите проблеми са свързани, разбира се, и с най-често засегнатите таргетни органи от COVID инфекцията. Това е всички ясно. Това са съответно белия дроб и сърцето. Да не забравяме обаче различни страна от различни проблеми от страна на отделителната система. Възможни са, разбира се, стомашно-чревни проблеми, включително сключване на IBD-та, т.е. на възпалителни заболявания на червата, автоимунни заболявания, т.е. отключване на една автоимунна патология, като автоимунен тироидит или задълбочаване на съществуващ такъв. Различни прояви, които са свързани с нервната система, включително деменции, включително съдови възколитни промени, тромбози и така нататък. Това са все пак неща, които са вследствие на инфекцията. Ако някой твърди, че инфекцията няма пръст в тази работа, аз мога денонощно да споря с него, тъй като да, човек може да е предразположен към дадено заболяване, т.е. ако един човек е предразположен към метаболитен синдром и към висока кръвно налягане, хипертония, и така или иначе той би го отключил от този метаболитен синдром на 50 или на 60 годишна възраст, виждаме след една COVID инфекция, как дори при 40 годишни хора, които не са имали подобни проблеми, изведнъж се дигат нивата на холестерола, на триглицеридите, те започват да правят хипертонични кризи, т.е. нещо, което е заложено и отключено за мен много по-бързо от този стрес, който организма преживява, срещайки се с този наистина много агресивен вирус. Означава ли това, че COVID-19 всъщност е вирус, който нанася най-сериозни щети върху слабите места на индивида, тъй като вие няколко пъти споменахте, че е много
различно при всеки човек, как го кара, колко тежко, колко леко, и това може далеч да не е само белия дроб или сърдечно-съдовата система. Абсолютно, и това според мен е да, дори да една, макар и не писа наистина, макар че има и публикации по темата, хората много добре го знаят и го усещат по себе си, по симптомите, с които започва да заболяването. Обикновено човек много, много добре си знае фамилната история и от това от какво е предразположен, или в миналото, ако е имал някакви проблеми, примерно ако е имал бъбречно-каменна болест, най-вероятно инфекцията, COVID-инфекция може да започне с една бъбречна дори колика, с активация на проблема в бъбреците. Ако човек е имал често пневмония в миналото, нали, някакви белодробни състояния, разбира се, веднага почва пневмонията при COVID-инфекцията. Дори при такива заболявания и нагласи, които не са били изявени като патология, биха могли да бъдат изострени при една такава инфекция, което всъщност се случва и при всякакви други типови инфекции, примерно грипните, ако човек е хронично болен, винаги се изострят заболяванията, но просто при този вирус наистина е малко по-агресивен от останалите вируси, тъй като е в пандемия, вече се обръща много по-голямо внимание на това му свойство. Подмладява ли се COVID-вирусът? Сега чуваме в разгара на третата вълна, че много повече млади хора са заразени, много бременни жени вече са с COVID. Така ли е това? Ами... Какво има впечатление ви правите? Да, тъй като вие двамата сте в Александровска болница и със сигурност имате и преки наблюдения. Да, ние четахме, нали, даже го коментирахме вкъщи, че 30 деца, нали, пишеше, че са постъпили в различни болници с по-тежки оплаквания. Сега хубавото е поне от това, което ние сме наблюдавали, че при децата и при младите хора, нали, докъм 20 или 25, нещата протичат по-леко и те по-лесно, нали, преминават през инфекцията. Докато за възрастните хора е ясно, че там нещата са доста по-сложни. Сега аз за подмладяване не мога да кажа, сега този британския щам, който, нали, се появи, той е доста агресивен и аз го давам на това основно, но може би... Който е, това е много по-разпространен обяснение, вече, тъй като е по-контагиозен и много хора се заболяват, съответно вече се обхващат и възрастовите групи на юноши, на деца. А може ли COVID-19 да стане и по-опасен вирус? Всички тези мутации и варианти, за които чуваме, защото за южноафрикански чуваме, за британски, сега и за френски щам, или по-скоро френски вариант, който дори казват, че не може да бъде уловен от PCR-тестовете. Еми... Това е биологията на вируса, както и биологията на много други такива вируси. COVID-19 е РНК вирус. Самия факт, че той е с РНК като носител на генетична информация, означава, че за да постигне размножаване в клетките на гостоприемника, се използва един много специфичен ензим, който се нарича обратна транскриптаза. Този ензим има изключителното свойство да греши. Когато се натрупват такива грешки и всъщност тези грешки и мутации стават дори в развитието на дадена инфекция в дадения от индивид, т.е. ако ние сме се заразили с някаква линия, по време на инфектиране и на размножаване на този вирус дори в един единствен гостоприемник могат да се натрупат такива грешки. Ето защо това е нещо, което е характерно за РНК-овите вируси и до момента, така доколкото съм информирана от последните данни, около 12 000 мутации са описани в този вирус сега. Тук е въпросът доколко тези мутации ще променят напълно биологията на вируса или не, защото нас не ни интересува колко са видовете, вече, т.е. не видовете, линейните специфичности на този вирус. На нас ни интересува дали ще стане по-смъртоносен, по-контагиозен или по-трудно ще бъде разпознаван и борен от имунната система. И затова, нали, тези мутации много изкъсно се следят и се мониторират и какъв ще е техният функционален ефект. Колкото повече се бавиме с излизането от инфекцията, толкова повече ще се създава този еволюционен натиск върху вируса, той да се усъвършенства, така че да запази плячката си. Извинявам се, че е грубо, но целта на вируса е да оцелее, нашата цел е да го унищожиме. И колкото повече време минава, толкова така изоставаме с тази борба. Сега хубавото на този вирус, че ако го сравним с вирусът на ХИВ, например, който е изключително мутагенен и затова все още няма
утвърдена ваксина за ХИВ и примерно с грипния вирус, за който имаме ваксина и се вакцинираме всяка една година, този вирус, да кажем, ако вирусът на грипа е 4 пъти по-бавно в мутационен темп от ХИВ вируса, този вирус е примерно още 2 пъти по-бавен от инфлуенца вируса, т.е. тук поне има някаква надежда, че ще смогнем с ваксините на мутационния рейд. Нямаме много време, за съжаление, ваксините или тези тежки рестриктивни мерки, които ту се разхлабват, ту се поставят наново. Кое ще е спасението според вас, за да излезем по-скоро от пандемията, както казвате и вие? Аз вярвам, че ваксината е решение, както и спазването на определени мерки, разбира се, но сега за стадни имунитет, това имунолога да каже. Значи мерките са си мерки, те трябва да се спазват до тогава, до когато сме в пандемична обстановка, тъй като не можем съвсем да залагаме на всичко на 100%, дори и на ваксините. Виждате, че ваксината не пази от заразяване, тя просто има за цел да пази от тежко боледуване. Аз лично разчитам на ваксините, защото човечеството излиза от всичките си световни огромни пандемии благодарение на ваксините и на имунния отговор и се надявам един ден дори да има и лекарство срещу този вирус. Надяваме се това да е скоро и следващия път се надявам да поговорим с вас по-подробно за ваксините в студиото. На финала имаме съвсем малко време, но доктор Кандиларов, какви са негативните ефекти, макар и косвени понякога, върху чревната, върху коремната ни флора от COVID-19? Ими доказано, че в 10 до 20% от случаите се засяга стомашно-чревния тракт, с най-често оплаквания са гадене, повръщане, диари, липса на апетит. В 30 до 70% случаи се засяга черния дроб. Като колкото по раздвижени са стойностите на черния дроб, толкова по-тежко е протичането на инфекцията и вече, нали, възстановяването след COVID-инфекцията. В общи линии това, което са доказали, че ензимът ангиотензин, конвертиращия ензим, е този, който открехва вратата на вируса през лигавицата на червата и оттам с това се обяснява основно диарията, която се появява при по-голяма част от пациентите. Де-факто те върват заедно ръка за ръка с респираторните оплаквания, така че в общи линии си трябва комплексна терапия както на самия вирус, така и на стомашно-чревните оплаквания паралелно. Но то така или иначе в почти всички такива блокове лекарства, които се дават на пациента, има и медикаменти за стомашно-чревния тракт и за антикоагулационни, за да няма тромбози и въобще цялостно да могат да се профилактират всички органи и системи. Много ви благодаря за това гостуване в студиото на Healthy Morning. Бъдете здрави, ви пожелавам и се надявам до нови срещи. Благодаря. Дай Боже всички са живи и здрави. Да, разбира се. Пожелаваме здраве на вашите зрители и на вас като екип. И разбира се да слушат препоръките на лекарите. Доцент Снежина и доктор Найден Кандиларови бяха мои гости днес. Останете с програмата на Code Health TV. Довиждане!